И здравейте на всички, отново сме тук. Играем в FNAF двойка отново. И това не го направих. Отиваме тук и натягаме Music Box, както винаги. Естествено. И преди малко аз не съм много сигурен на компютъра, принципно си играя на телефона. И съм стигнал до четвъртата нощ, нямам си идея как. В случай се е чува на природата. И така. Сега, ако не дойде Balloon Boy или Фокси или някой от другите, да не казвам какви, ще е супер. А на баща ще е Фокси. $100 ще ми дадат. Give me. Сега изчезва. Казах изчезва. Ето е, пишката. Сега принесвам продуктове, докато има време. Така. О, всъщност, това сега го забелязах. О, това е много яко. Вижте, тук стреляме Golden Freddy. Значи аз се играя с хартийки, докато чудовища ще му отрепат. Доплака ми се. Бегай. Казах ли ти нещо? Ако кажа нещо е законно. Айде, подкопай се, ако. Айде, подкопай се, бе. Бегай, бе. Ще избягаш ли вече или ще се надявам на друго? Сега ако не си избягал и ще седиш тук до 4 часа. Моля ти двамата да се махне или поне отбъдник се. И двамата се махне бързо, докато имам време. Е така се оцелява, е така. Никой не мога да ме убие. Сега си представям следващия миг Balloon Boy да идва и да ми гепса по тето. Да, бичос. Аз се появил, ще го чуя. Казах ли ти нещо да не се появяваш? Казах ли ти? Ако... Добре, ще играя една игра за късмет. Още една игра за късмет. Поне нещо да разобразим. Една игра за един епизод. Да, бе, тук кой да измисля? Ако съм аз с Айнщайн. Ма гени. 12 часа. Контролто флашлет. Небата не знаех. Час първата нощ ли съм? Мале, цъкнал съм New Game. Колко съм зле. Мале. Като букук. Сега некой ще тържи. И мрази да стържи. Спри да стържиш! Съм свикнал така да си сетвам и така да си правя диско партията, като аз съм така New Game вместо друго. Какво съм си мислял? Явно не съм мислял. Тогава ще се забавлявам. Я да видим кой има на рисунките. О, супер. Тук мисля, че е пъпета. Тук мисля, че са старият Фреди, Чика и Бъни. Качето на Balloon Boy и самия Balloon Boy. И това мисля, че са купрезачки и Golden Freddy, ако не се лъжа. И отдолу пише Freddy Fazbear's Pizza.
кликен. И сега чакаме до 2 часа. Сега ако се облегне и стане 2 часа, просто ще щупахме. Не е станало 2 часа, тъй че нащупих компютъра. О, телевизор! Уи! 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 Айде, ще ставаш ли 2 часа? Най-сетне. Някой тръгнал ли всъщност? Бъни! Фокси няма да бъде. Тъй, че ще се съм тоя и тоя. Извинявай, тая и тая. Обърках се. Защото са жени. А ти още ли седиш? Ако си там, поне да правиш един рок концерт. Какво говорите, толкова си грозен път, едва ли ще можеш да свириш. Знам на кой се е метнал. На кофата за букук се. Айде, навивай, бе. Ти си там. Добре, ти трябва да си минал от тука. Как си там? Добре, не съм добър с математиката явно, но къде е чета? И кой се движи по тъпите тунели? Hi! I see your mother. Точно ли си там, бе? Диско парти, дуро. Диско парти. Ти още ли си там? Още си там, значи, гледай колко е нахален. Айде, бе, понеже ако не изкачаш при като хората. А не като букуците, какъвто си ти. Аз мога и до туалетната да ида, ако... Не, така. Ако не се покажеш. Ще се покажеш ли най-сетна или не, защото ме изнервяш? Гледай го, начи. Прави ми се на големия инат. Той е такъв, бе, аз къде го гледам. Ай! Бързай! Ооо! Няма ми се обича. И аз всякъде отишъл. Върнал се на трета камера. Омага! Чика! Никой го няма. Знам къде е Фреди. Ето го. О, чика. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10! И още си там. Разкарай се. Разкарай се. Разкара се. Кой е в чат? Кой е в чат? Чика и Бъни. Перфектно. Перфектно. О, не! Ще му пие! Не! Ще пия! Ти още си странно, ти си се махал.